А на състезанието в Берлин, освен самостоятелно, се състезавахте и по двойки. А може да ни кажете как се координирахте помежду си с отборника си, защото най-вероятно в процеса на състезанието са го избрали да сте заедно, нали, като екип. И работи ли се на екипно лесно на такова голямо състезание? Може ли да ни дадете някаква яснота? Ами, екипно винаги се работи по-лесно в нашата професия. Това значи състезанието, ние кандидатствахме със собствен дизайн. Това беше за първи път се провели това състезание по двойки. Ние участвахме със собствен дизайн върху автомобил. Най-добрите 8 дизайна бяха гласували публика и жури, избраха нашия дизайн. След това следващия етап е инсталацията на самото състезание. Участвах с колега от Южна Африка. И там взехме второ място. В принцип е доста по-удобно да се работи в двама и наистина е тръпката да си на такова състезание и да усетиш лекотата, някой да ти помага, наистина си заслужава, защото минути след като завърших този кръг по двойки, започнах самостоятелно същата големина на автомобил, за по-малко време самичък и оцених, че наистина е доста по-удобно и лесно. Готов ли сте за нови успехи и титли? Кое е най-скорошното ви предизвикателство като участие в състезание? Ами аз съм готов. Надявам се да има добри резултати, но наистина всеки един е голям професионалист и аз винаги отивам скептично настроен. Винаги си мисля, че няма как точно аз да бъда победителя, но тази година се случи на World Masters. Готов съм, надявам се да се представя отново добре и следващото предизвикателство ще бъде декември месец в Турция. Там, където ще взема за трета поредна година участие. Тоест, мина предните две години, отново станах първи в Турция и това ме изпращаше до финалите две години подред. Да. Добре, желаем успех и още много нови титли и да сте още по-уверен в себе си. Нека да отбележим, че вие ежедневно прилагате уменията си в своята работа и до някаква степен сте превърнали това хобби и страст в работа. Може ли да ни кажете малко повече как един млад човек, е интересно, се е запалил по такъв тип дейност, който не е толкова популярен в България? Ми запалих се доста интересно и това е моето хобби и го преоткрих и съветвам всеки един от другите инсталатори. Просто ако това им е хоби, да наистина да на 100% да се раздават за това. И винаги си вършиш работа с лекота, ако си вършиш работа с удоволствие. Взех си един гараж под найем да си прибирам автомобила. След това в събота и неделя не ми се стоеше вкъщи. Просто решавах да ходя да си правя нещо в моята кола. Идваха приятели в гаража да си правят техните коли. Аз правих моята, помагах да правят техните. Един ден един приятел каза, дай да пробваме да затъмним стъклата на моята кола. Отидахме до магазина, купихме си фолио и така започна. До днес не съм спрял да лепя фолио. Това са вече 7 години. Спомниш ли си какъв беше първи автомобил, който облепи? Сигурност няма как да го заправиш. Ами да, първият автомобил беше мой автомобил. Изцяло облепен или? Изцяло облепен и на стъкла, и частично. Общо взето мога да кажа, че тренирах върху моя автомобил. Може ли да ни кажеш какво е актуално и модерно в момента като принтове? Какво се търси като текстури, принтове, цветове? Какво търсят хората? Ами хората в днешно време търсят да бъдат екстравагантни. Определено отново на мода си остават матовите фолиа. Повечето вече прибягват към това да бъдат с принт или с хрома автомобили. Наблюдава се, че повечето са с принт фолиа. Част от тях са камуфлажни. Вече започват да се наблюдават и нови тенденции на различни текстури по автомобила. Тоест, клиентите искат да бъдат екстравагантни и различни. Имаме клиенти, които всяка година се сменят цвета или дизайна на автомобила, само и само да бъдат по-различни на пътя, когато спрат. Това са атрактивни. Да, и това са хора, които са маняци и тяхното хобби са автомобилите. Не са го превърнали във все още професия. За какви приложения, освен за красота и естетика, може да се използва фолиото и, нали, цялостно облепене, детайли, за какво?
освен за естетика и това клиентите да бъдат различни, да се защитят боята на автомобила. Това е една от основните идеи на фолиото. Първо да бъдат екстравагантни и различни на пътя и второ да бъдат, да се защитят оригиналната боя на автомобила, понеже фолиото предпазва оригиналната боя, както и след демонтиране на материала няма щети по боята. Какво бихте посъветвали сега стартиращите инсталатори на фолио? Ме бих ги посъветвал да бъдат всеотдайни на работа, да не спират да искат да се учат. Нашия бизнес всеки един ден излиза нещо ново. Те трябва да бъдат в крак с модата и най-важното е да работата им доставя удоволствие. Като професионалист, нужните умения са ви необходими и подходящите материали и инструменти. Доволни ли сте от партньорството си с фирма Partners и какво бихте им препоръчали? Да, разбира се, че сме доволни от партньорството с фирма Partners. За да работим с тях, означава, че сме доволни. Те винаги са в крак с модата, винаги доставят инструменти нови, които са излезли на пазара. Бих им препоръчал да продължават същия дух. Благодаря ви за отделеното време. Желая ви бъдещи професионални и лични успехи. Продължавайте в същия дух и превземайте нови и нови върхове.